Здравейте всички! Следващата новинарска програма, която ще разгледаме е от сайта aktualno.com. Тук има съвсем различно устроен интерфейс от новините. Имаме времето. Всичко е показано много по-нагледно. Хороскоп, автопазар, и още някои допълнения. Като цяло интерфейса на мен лично много ми харесва. Явим търсачката. Какво може да напишем? Ако напишем София, извинявам се за малката буква. Виждате горе зарежда. Доста зарежда. Или новините са доста, или просто телефона е бавен. Има слайдшоу на 3 от най-популярните новини. Категориите ще погледнем след минутка. Ето някой. Явно търси само резултатите, в които има думата София. Това не сте учили. Това също. Ето ги категориите: свят, лайфстайл. Като че ли са малко, нека да дадем наука. Как ще го покаже? Добре. Още 5 новини. Спорт. Световен спорт, както виждам. Нека да отидем най-долу. Да штракнем начало. Я да погледнем как показва времето. Защото видях, че има време. Това е добре. Промяна на град. Тъй като съм в Добрич, ще дадем за Добрич. 24 вярно до облачно, атмосфера на ягодата. Така. Доста подробно. Хороскоп. Аз съм Везни. Добре. Това също ме харесва. Изобщо програмата, както виждате, е много хубава. Смятам, че се заслужава да я имате. Благодаря, че гледахте клипа. Очаквайте още много.